Здравейте, Краси Вуцова с 5 прости, но уникално действащи навика по пътя към финансовото здраве. Всяка вечер си представяй вече реализирана твоята финансова мечта. Имот, бизнес, пътешествие, следване. Второ, настрой автоматичен превод към спестовната си сметка още в деня на възнаграждения – 5-10%. Трето, правило 24 часа. При желание за импулсивна покупка изчакай 24 часа. В 80% от случаите ще разбереш, че тя не ти трябва. Намали тихите разходи. Спри, откажи абонаменти и дребни разходи, които не ти носят стойност. И пето, всяка вечер благодари за хубавите неща, които ти се случиха през деня. Сподели, правиш ли го, всичко ли, и съм сигурна, че ще действа. Да спите в златен кош и да сънувате златен грош. Краси Вуцова, 72 години.